Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на The Forest. Както виждате, още в началото някакъв откачен канибал ми дойде на гости. Добре, сега ще го приключим, така че да не ме притеснява. Хайде, умри! И готово! Искам да ви покажа, че си направих къщичката, така че мога да се пренеса вече тук. Освен това, видях, че мутантите са ми дали някаква броня, която е доста интересна и не съм виждал досега. Ето я, казва се Creepy Armor. Не знам дали тази е по-добра от тази с кокалите, ще проверя в нета за всеки случай. Все пак е от мутант, тъй че ако трябва ще си слагам и от нея. А сега да ви обясня и какво ще направя в днешният епизод. Първо ще отида да си взема Climbing Axe и след това ще се запътя към резачката. И ето, че стигнах до първата пещера, в която се намира и резачката. Отново съм си включил на другият монитор картата на пещерата, така че да знам на къде да вървя, понеже има три разклона. Но като цяло не е толкова трудна. Така, сега си направя отново една факла, понеже нищо няма да може да виждате. Палим. Тук също има доста трупове и кръв, оле-ле. Тъпи прилепи. Сега трябва да имам разклонение за... Чакайте бе. Това тук нещо го няма май на картата. What? Окей. Не знам какво се случва. Намерих част от играчката. Добре, тук съм надясно, значи. Защото виждам къде на картата е тъпата играчка. Очаквах да е наистина по-голямо. Тук наляво има воден изход, но нас това не ни засяга. Ние сме от тук и надясно някъде, предполагам насам. Тук обаче ни трябва Climbing Axe. Ех да му се не види. Ами явно ще трябва да се върна и първо да взема него. Ами ето че стигнах. Помня, че в предният сезон доста трудно успях да открия тази пещера, но сега поне имах късмет да я открия за секунди. И какво ще видим тук? Имаме отново едно въженце надолу след това. По-надолу имаме още едно въженце и точно до другото въженце трябва да бъде този Climbing Axe. Тук имаме сърца. Тази вода я няма на картата, но все тая. Имаме само един път, така че трябва да го намеря. Оле-ле, много малко осветява тази тъпа факла и трудно го виждам. Абе да му се не види къде е тъпият път, бе. Аха, ето го. Тук ако падна, не знам дали няма да умра. И другият вариант за вземане на Climbing Axe ми се струва твърде дълъг. Затова ще се опитам ето така. Да сляза, лад, получи се. Окей, ще успея да се върна по-селесно, все пак ще го взема. Тъй че ако вие се притеснявате от слизане от там, може спокойно просто да давате леко назад и ще се плъзнете по скалите. Видяхте и едно кръв не ми свали. Тук имаме рибки. New Animal Discovered. Супер, тези обаче долу ми се струват опасни неща, не знам какви са. Изглеждат ми като змиорчици. Ще се опитам да го прескоча това, добре, супер. Фул съм от такива, тъй че няма да си вземам. Но, това дома и са просто някакви водорасли. Опа, леко клопнах да си запаля факлата отново. Тук трябваше да има три такива. Не знам защо са повече. Хоп, хоп. О, да се надявам, че няма да има канибали. И так му го казах. Бързо да валя катаната. Ще хвърля едно флерче, за да осветя. Не, забравих да го запаля. Помощ, помощ. Чакай малко, приятел. Пали бе. А той не се пали, а просто се дърпа. Супер. Добре, хвърлих го. Осветих малко. Сега ще мога да го довърша. Леле, така колко е страшно. Много гадна картинка се получава. Имам още един канибал. Още два канибала! Още три канибала! Хелоу! Сега какво ще ви правя? Ами ще трябва да ви трепя. Айде,
Идвайте един по един. А така, ако искате и по двама, аз ще се справя. О, о, о! Тип откъде се взе, бе? Кога си минал зад мен? А, тъй няма да стане. Ако атакувате всички, само отпред. Без отзад, без отзад. Уморих се вече. Със всичка сила. Довърших го. Проблем не виждам. Така, да се отдръпнем леко назад. Да взема друг флеер. Активираме. Хвърляме. Пием хапче, вадим катаната и идваме за втори рунд. Let's go! Вижте го къде ме чака само. Няма търпение да умре. Ела, приятел. Защо бягаш, бе? Ето го, ето го! Умря ли? Ами да. Би трябвало да има само още един. Чакайте. Да хвърля един флеер за всеки случай. Ето така. За да мога да дойда с катаната, иначе ми е по-лесно с факлата да я, ама с нея почти никаква кръв няма да им вкарам. Добре. Комбинираме, правим факла. Тъй. Пара. И сега някъде трябва да има за слизане надолу. И там трябва да бъде нашата брадвичка. What? Това място. Оле-ле! Ей, там долу е. Виждате ли? Само че отново тук има гадни скали и не знам как да сляза сега. Ами, не знам, освен да рискувам да скоча. Оле-ле, има канибали обаче. Трябва преди това да се погрижа. Чакайте, бе, какво го правя? Ето така. Палим. Е, сериозно ли се разбягахте, когато го извадих? Елате тук долу. Не точно тук, де. Малко на ляво, ако може. Пум. И оцелих единия. Побърка се, чакайте да извадя през това време за другия. Той също се разбяга. Сега ще се върне. Така. Оле-ле, оле-ле, хлъзгам се. Ще падна. Къде изчезнаха? Бум! Оцелих някой. Добре, ще хвърля един флеер. За да осветим. Само да не изпадне на някъде. Какво стана, бе? Бъгна се. Изчезна. Аха. Добре. Имаме и бебе. Оп да му се не види. Последна огнена стрела. Ще оцеля ето този там, надявам се, в главата. Добре, не беше в главата. Но аз идвам. Така. А! Добре, получи се работата. Оу! Чакай! Трябва да убия и бебето с тебе. Тия бебета свалят по много кръв, ако не знаете. Отвратителни са. Плюс тия канибали също. Май го убих. Ела, е, приятел. В тази пещера мисля, че мога да открия доста неща. Ако поостана. Това е нещо безполезно. Да си взема стрелите. Оу! Стой мирно, бе, дете. Айде, де. Какво? Това свети? What? Супер! Чайте да го насоча натам. Абе, я дайте, ще си извадя факлата. Какво си лигавия и аз ще го бутам. Чувам още бебето обаче. Да взема клайминг акса. Ето го бебето. Удри! Добре, че умират лесно. Снимка на резачка, която е доста скъпичка. Ами няма кой да отива по-навътре в пещерата, понеже съм дошъл тук по определена задача и не мисля да се бавя с разни глупости. Оле-ле, преди да продължа обаче трябва да се стопля, понеже ще умра от студ. Направих си еднократна палатка, колкото да преспя,
за да стане ден, защото не мога да отида до онази тъпа пещера без да умра от студ, а сега вече всичко ще бъде окей. Сега е време да използваме и нашият Climbing Axe, за да слезем надолу. Честно казано, надали точно слизането ми представляваше проблем, защото това е адски ниско, но след това нямаше да има как да се върна. Та, за това се наложи да отида да го взема. Палим. Сега, доколкото виждам, трябва да има едно въже или нещо от този род. Сега ще разгледаме и ще видим. Точно до него трябва да бъде. Да, ето тук. Нека хвърля флеер преди това, за да съм сигурен, че няма да ме посрещнат някакви гости. Ето така. Ами добре, изглежда чисто. Да слизаме, пък ще видим. Оле-ле! Пълен мрак е! Абсолютно нищо не се вижда. Така. Ето сега вече имаме видимост. И някъде наоколо трябва да бъде резачката. Малко по-напред всъщност. Аз гледах старата пещера. Тъй, тук изглежда доста по-интересно. Да запалим това огънче. Тези ги видях на картата. Точно отсреща трябва да бъде тя. Ето я! Значи за първи път вземам резачка и ще бъде доста интересно да я използвам. По-скоро ще използвам обаче на края на играта за онази битка, понеже в момента надали ще изпитам чак такива големи затруднения, че да се наложи да я използвам. Ами след като взех резачката, мисля, че вече е време да се върна в лагера си. Ето, че съм тук и... What? Още не съм пристигнал! И вече има катерещи се маймуни, които ме чакат. Някой май се хвана в капан? Или... Ноуп. Така ми се е чул, те просто са катерили на дърветата. Охо! Жената идва да ме омайва. Жено, няма шанс да ти се получи, съжалявам. Умитай се от тук, веднага! Незабавно! А така. Това ще се случи с теб сега. Писна ми от вас. Ами, след като съм у дома, май е време да си остава някои от оръжията тук. Да речем резачката и Climbing Axe. Те няма да ми трябват за момента, ще ги взема накрая. Сега, след като имам няколко канибалчета, отново ще ги накълцам и ще си направя кокали от тях. Ето, че всичките кокали са готови и ги оставям ето тук. А сега това, което смятам да направя, е да се погрижа да обзаведа ето тази къщичка отвътре. И сега нека ви покажа какво реших да добавя. Първо, тук имаме къщичка за пиленца. След което вътре имаме едно нещо като диванче, имаме две рамки, пещ и полиле, който е направен от черепи и кокали. Та, като стана дума за кокали, нека отида сега до там и да си взема. Освен това няма да е зле да им откъсна главите на тези, за да си взема и черепи, понеже ми свършиха. Така. И... О, мога да нося само по една глава. Окей. Ами добре. Палим тогава. Поставям тази глава. Сега ще взема онази. Къде отиде, бе? Къде си, бе, главо? Ето я. Оле-ле. Изпаднала до къщата. Поставих я. Сега да взема всичките кокали. Супер. Оле-ле. Ще видя брони на куковолато обаче. Нека видим сега и каква част от полилея ще успея да довърша. Предполагам имам около 15 кокала. Дап. 13. Няма значение. Ами за сега така ще оставям нещата. Единствено мога да направя къщата за пиленца и ще приключвам. И бъртхауса ни е готов. Директно долетя едно пиленце. То пък аз съм май отгоре. What? Вътре? Защо пък вътре, бе? Ей, изчезвай, направих ти къщичка, не да седиш в моята. Пшт. Пс. Ами до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бричи, бай-бай!